Здравейте, казвам се Валентин Христов, на 24 години от град София. Уча публична администрация тук в Нов Български. Избрах Нов Български, понеже имам наблюдения от останалите университети на Нов Български, като база, конкретно преди да започна, ми допадна и прецених, понеже имам един приятел, който учи тук и той каза, че обучението е съвсем добро. Избрах същата специалност, която и той. Не, понеже той я учим, интересно ми е. В момента, освен че уча, в времето, когато имам по-свободно време всъщност, се занимавам с кино, работя в киноцентър Бояна, когато има продукции, работя с тях. Вече 4 години и половина, близо до 5, точно така 5 години. В момента работя, понеже продукцията свърши, сет координатор, организатор на терен, иначе казано. Но най-известният филм е Непобедимите 2. Миналата година това беше мегапродукцията с всичките екшен герои, които бяха тук в България. Това е, може би, най-големият филм за мен. Най-запомнящото се нещо беше, че се снимах с моя любим актьор до момента, иначе казано Джейсън Стейтън. Казах Силвестър Сталон, защото и него го харесвам, но не направих снимка с него, направих с Джейсън Стейтън, понеже беше приоритетно и задължително за мен. Ще излезе малко като нарцисизъм, може би харесвам как изглеждам, смисъл визуално в лице. Излъчване. В такъв конкурс, който оценяваме красотата, мисля, че точно така визията е по-важна от интелектуалността на човек и кандидатите. Искам да кажа на конкурентите, пожелавам им успех и ще бъде много трудно при всички положения за тях с моите предишни подвизи на сцената, така че един добър конкурент съм за тях. Гласувайте за мен, аз съм вашия правилен избор. Какво правиш, бе, човек? Да, Валя, това ти ли си? Валя, малко възпрепятствам, ще закъснея, ама... Малко ремонт на маса. Нищо, моля да свърша с работа. Не, вече отбарих. Добре. Сега искам да те попитам, разбрах, че за теб е по-важно красотата пред интелекта. Вярно ли това? Не. Ето затова сега ти предоставям предизвикателството да седнеш на горещия стол и да чуеш следните въпроси. Добре. На коя банкнота е изобразен лика на Паисий Хилендарски? На 2 лева. Банкнотата 2 лева. Знаеш ли къде се намира връх Вежен? Връх Вежен? Следващия въпрос. Знаеш ли коя е Цветанка Ризова? Да. Репортерка на BTV. Журналистка на BTV. Знаеш ли кой е настоящия министър на образованието? Секи Игнатов.